повече мощни награди, а следващата е в много любопитна категория, защото много хора в днешно време провокират. Вярвам, ще се съгласите. Малцина обаче са онези, които успяват да го направят с мисъл, с чувство, обективно, но и лично, категорично, но и емоционално. Именно това е целта на следващата категория. Тя се нарича есе. Кой е успял да предаде мислите си така, че да вълнуват? Вижте. Разбира се, че спортът е за феновете. Без техните трептящи сърца и нестихваща страст, нито една победа не би имала същата стойност. До спортистите ни и в добро, и в лошо, те подкрепят безрезервно и обичат чисто, а някои от тях са се превърнали в истински експерти в художествената гимнастика. Такава е Анелия Донева. Тя гледа, скандира, трепти и анализира професионално, обективно, без да си спестява нито критика, нито хвалебствия, когато са заслужени. Пише и остро и нежно, а че обича спорта с цялото си сърце, се усеща във всеки неин ред. Нейното експертно разбиране на спорта, чувството и за хумор и проникновен психологически поглед няма как да станат незабелязани в океана от информация в социалните мрежи. За своите анализи, спорт с панделка, какъв спорт може да е и когато я видях да застава, Анелия Донева е победител в категория есе на приз Вера Маринова 2025. Силни аплодисменти за Анелия Донева, един, който много често настъпва на най-добрите журналисти, пише с размах и анализира като истински професионалист. Наградата ще й бъде връчена от госпожа Вера Маринова. Подаръците от Федерацията по художествена гимнастика са от нейния вице-президент Навяна Владинова. Разбира се, каня и Елена Лазарова за наградите на един от спонсорите на събитието и партньори на Федерацията, верига спортни магазини СЛС, официален представител на Пареди. Трябва да ви уверя, че с тази жена се виждаме на тази сцена сега. Никога не съм я виждала, никога не съм знаела коя е точно. Аз имам Фейсбук от момента, в който се създадоха тия страници и се отказах в първите 48 часа да проверявам редовност. А сега нямам представа кой какво закача на тази моя страница. Но, след като Илияна чукна по масата и каза, този приз ще го бъде, бях принудена да почна да гледам и сортирам и Фейсбук, и Ютуб, и всичките български телевизии, и частни, и национални, докато ми изтекат очите. Но Фейсбук попаднах на нещо, което ме порази от самото начало. Аначил, под такова заглавие, организирани пътувания в чужбина, фенове на художествената гимнастика. Първото нещо е, че там има разбиране на спорта, който беше един от главните критерии. Там имаше един много вълнуващ български език. Това привлече вниманието ми. И когато поразрових и намерих и нейния Фейсбук, аз виждам, че тя е програмист. В моя живот аз за първи път срещам човек с технически организиран мозък, компютърджия и програмист, който да пише така завладяващо. А това, че разбира от художествена гимнастика е много ясно, особено когато човек започне да чете. Така че за мен тази награда е много емоционална, точно защото нямах никаква представа кой е човека и какъв е той. Анелия Донева.
Здравейте! Държа да кажа, че за мен е голяма изненада да бъда тук. Толкова, че аз самата продължавам да бъда изненадана. Вече трета или четвърта седмица, когато разбрах, че това ще е факт. Но от друга страна е повече от чест. Повече от чест, от дори гордост да бъде забелязана точно от, вече стана въпрос, гласа, който ме придружаваше през целия ми път от 80-те години, когато за първи път се влюбих в този спорт. Там, където останаха Иляна, Анелия, Гиляна, Лили. Това беше един път, през който аз малко ли много срещнах още Бянка, срещнах Адриана, Мария. Последствие успях да видя и да настигна златните, един прекрасен ансамбъл. И когато се изравних с Неви по този път, това беше момента, в който аз разбрах, че няма оттърване от художествената гимнастика. Няма или си влюбен, или не си влюбен. То е същото. Неви, която успя да върне мен и много, много други като мен фенове в залата. Ефекта Неви. Това беше ти за нас. Аз имам още няколко определения. Другото е за Боряна Калейни. Той оживялата картина на майстора. Да, защото това е прекрасно българско момиче, което изглежда по същия начин. А тази година открих и изумрудите в очите на Стили. И вярвам, че те ще греят. В Лос-Анджелес предстои. Но през целия този път наистина бях придружена от един глас. Гласа на Вера Маринова. И вие сте слушали всички нейните коментари, аз съм убедена, но дали сте заслушали какво се чува, когато тя казва на килима своето съчетание с бухалки, ще представи Илияна Раева или Анелия Раленкова. Ако не сте се заслушали, чуйте го. Там има едни бисери в тези имена, едни звънтящи бисери. Това не е просто да кажеш излиза Анелия Раленкова или Илияна Раева. Тези имена звънтят. И тогава един човек като мен е фен, въобще не може да остане безразличен, защото трябва да види тези бисери по какъв начин ще направят килима златен или диамантен. Така че, уважаема госпожо Маринова, вие за моето поколение означавате страшно много. Няма художествена гимнастика без вас. Няма и да имате. Тази награда е за въздействащо, компетентно и обективно отразяване. В обективно въобще не се откривам, защото какво да направят другите гимнастички, българките за мен са си най-добре. За мен винаги си на първо място. Компетентно при правилник, който е като от сферата на квантовата физика, не мога да бъда компетентна в никакъв случай. Вярвам, че съм вдъхновяваща и в този ред ме мисли, за да приключа това, което говоря в момента. Искам да благодаря на хората, с които сме събрани в тази наша фенска група във Фейсбук, защото ако ги няма те, няма кой да чете това, което мен вълнува и няма кой да се открива. Така че много благодаря на всички хора, с които споделяме това пространство. Знам, че от време на време ви ядосваме и знам как изглеждаме, но това е нашата гледна точка. Ние искаме нашите момичета да са винаги най-отгоре. На най-високото стъпало. Естествено, благодаря и аз на моето семейство и особено на мъжа ми, защото когато започне световно или европейско, аз казвам, за мен светът е от тук насетне световно и 5 дена аз почти не присъствам вкъщи. Разбира се и на дъщеря ми, която също тренираше художествена гимнастика, която ми показа какво е искрена обич. Наистина искрена и всеотдадена обич към спорта. И до ден днешен тя продължава за този спорт да говори с блестящи очи. За нея няма нищо по-важно от спорта. Този спорт и завършвам с това, че трябва да благодаря на Българската федерация по художествена гимнастика, естествено в лицето на госпожа Раева, на Неви, защото наистина нямаше да съм тук сега, ако не бяхте възродили и федерация, и спорт по начина, по който го виждаме днес и сме горди. И последното, което ще кажа, представете си един български журналист, който отразява успехите на национален отбор по художествена гимнастика и такъв, който отразява, няма да кажа успехи, национален отбор по футбол. Нормално е тук да виждаме много усмивки и гордост. Благодаря ви. Благодаря, Вера Маринова. Анелия Донева, победителя в категория есе.